тъй като в началото сме започнали с един факултет аграрен, след това машинно-технологичен, електрофакултет и така нататък. Впоследствие добавяме хуманитарни факултети и поради тази причина се преобразуваме в университет. Ами, както споменах в представянето, Русенския университет е един от 10 най-големи в България. Също така е университет с 80 годишна история, предлага повече от 53 бакалавърски специалности и това, което ние даваме като възможност, студентите не само да се обучават в Русенския университет, нали, конкретно говоря в поделението в град Тараклия, но и да имат възможност по програма Еразъм Плюс да отидат някъде за един семестър, дали за обучение, дали за практика, дали да правят дипломна работа. Перспективите са студентите, едната е да продължат своето образование в следващата степен, магистър, а другата е да продължат да се професионална реализация в сфери, в която са завършили. Ако са завършили някоя от педагогическите специалности, като учители, като начални учители, в основните училища, в детски градини, ако са завършили компютърни науки в софтуерни фирми или администратори в компютърни фирми, земеделска и автотранспортна техника, като инженери в транспортни фирми, земеделски фирми и така нататък, или другата специалност бизнес менеджмент в сферата на финансите, като реализация, професионална реализация. Но като цяло аз винаги казвам на студентите, че 21 век не трябва да спират до бакалавър, тъй като за много длъжности се изисква минимум магистър. Така че, за да се качиш по иерархията в дадена израстване, трябва да имаш документ, дипломата. Може да владееш всичко, но ценза е дипломата. Трябва да си магистър, за да вземеш дадена позиция в дадена фирма. Така че аз препоръчвам, завършете и магистър, оттам нататък ще работите цял живот. При выборе университета для моего ребенка, конечно, очень важна специальность и насколько престиж университета получается, насколько он признан, насколько его диплом потом может помочь ему трудоустроиться. Сегодня информация была очень полной, мне было интересно слушать, потому что мы заинтересованы в открытии университета у нас в городе и очень рады, что такая возможность, конечно, нам предоставлена, для того, чтобы наши дети оставались рядышком с нами. Я выпускница Тараклийского университета, и теперь для меня большая радость, что, возможно, мой сын выберет по моему настоянию, если он меня послушает, этот же университет, но уже с расширенными возможностями. Мой ребенок предпочитает компьютерные технологии. Меня особо порадовало, что сегодня в списке специальностей есть компьютерные технологии, то есть есть то, что его может заинтересовать. Сомнений, вопросов и сомнений у меня лично не осталось, а вот буду надеяться, что сын прислушается к моим убеждениям и захочет остаться с нами, хотя, вы знаете, молодежь рвется подальше от родителей в свободную жизнь, а мы рвемся и стараемся удержать их как можно дольше рядышком с нами.